Ако имате резервиран самолетен билет, но започнете работа и не можете да пътувате в конкретния ден, ще получите парите си обратно. Как ще разберем сега от репортера ни Мила Иванова. Добър вечер, Мила. Добър вечер. На световния пазар на застраховки за самолетни билети кризата е наложила едно ново предложение. То се нарича нова работа и означава с няколко думи следното. Ако сте резервирали самолетни билети, но не може да пътувате поради това, че сте започнали нова работа и нямате право да ползвате отпуск, с тази застраховка нова работа, която оскъпява билета с от около 1% най-много, означава, че ще си получите парите за този самолетен билет, на който не може да пътувате. Въпреки че българския пазар от бранш обясниха, че е доста отворен към предложения, такива предложения на нашия пазар няма. Как обаче, ако ни се наложи и не може да пътуваме, а вече сме резервирали билет, какво трябва да знаем? Мой събеседник е управител на фирма, която се занимава точно с това, с застраховки на самолетни билети и с уреждане на самолетни билети. Използвам случая веднага да го попитам какво трябва да знаеме, преди да си закупиме самолетен билет, каква застраховка може да направим, за да се чувстваме спокойни и колко основателна може да бъде обаче причината, за да си получим част от средствата. Здравейте! Когато закупуваме самолетен билет, първото нещо, което трябва да знаем, е какви са условията на закупуваната от нас тарифа. На второ място трябва да знаем от кой го купуваме това нещо, за да сме сигурни, че няма да бъдем измамени. И на трето място да си купим застраховка за нашето пътуване. Туристическа застраховка или също така популярните вече напоследък застраховки за анулация на билет. Застраховката за анулация на билет помага много в случаи, когато тарифата, която сме си закупили, е наистина много ниска и правилата й не предполагат възстановяването на каквито и било суми, дори в случай на смърт в някои случаи. Застраховката в този случай ще ни помогне да си възстановиме на 100% това, което сме загубили, при условие, че сме болни, щупени или не дай се. Трябва да е уважителна причината. Да, това е най-важното, причината да бъде уважителна. Когато причината е уважителна, застрахователят поеме частта от сумата, която авиокомпанията не възстановява по правилата си. Днес ние се разходихме до терминал 2 на летище София, откъдето излизат повечето полети, и разговаряхме с хора, които отиваха или на екскурзия, или по работа в чужбина. Оказа се, че българският потребител не се интересува много, въпреки че е срещал проблеми с пътуванията. Някак си не е потърсил информация какво може да направи, но какво повече споделиха пътниците, нека видим. Знаете ли каква застраховка може да си направите на самолетните билети, ако са купени доста предварително и се случи нещо, да не може да заминете, така че да получите голяма част от сумата, която сте платили? Не, нямам такава информация, за съжаление, а би трябвало. Между другото се замислих какво трябва да се направи. Просто не ми се е налагало, защото не пътуваме често. Това е отмяна на резервация или... Има такива неща, предлагат се. Аз съм привърженик на застраховките по принцип и бих се възползвала, да. Но не знаете откъде да... Да, но не знам откъде бих могла да почерпя информация. Специално за България не съм информирана, нямам представа. Какво се предлага, какви са условията, какво бих могла да ползвам след това, ако евентуално има някакъв проблем. А за някъде друга да имате ли информация? Аз живея в Англия. За по-голяма част от времето идвам в България на всеки 3-4 месеца и притежавам такава застраховка, която е годишна. И зная какво бих могла да ползвам, ако евентуално се получи проблем. Както чухте, повечето хора не знаят откъде да намерят информация за застраховките. Това са едни от оплакванията на пътниците. Смятате ли, че има наистина информация и че потребителя търси правата си? Уви, информацията наистина трябва да бъде търсена, не е толкова промотирано и прокламирано застраховането в България и българинът все още се съмнява в коректността на застрахователя. Уверявам ви, че застраховките, които нашият онлайн магазин за пътувания предлага, са наистина адекватни на обстоятелствата и са в особена полза за пътуващите. Благодаря ви за този разговор. Разбрахте все пак, за да сте сигурни, че почивката или планираното пътуване, ако по някаква причина не може да се осъществи, за да бъдете по-спокойни, разбира се, трябва да потърсите информация, какви права имате, има и застраховка багаж и
доста застраховки, които могат да улеснят пътуването на хората. Знаете, идват много почивни дни, в които със сигурност ще има много желаещи да пътувате. Колеги, това е от нас към вас сега. Благодаря, репортерът ни е Мила Иванова, наживо за новата самолетна застраховка.